अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह हय्या अलस सलाह हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह हय्या अलल फलाह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन व अम्मा बिनिअमति रब्बिक
मुक़द्दस और तू अपने रब की नेमत का इजहार करता रहे। अल्लाह ताला की नेमतें दुनियावी भी हैं और दीनी भी और रूहानी भी। दुनियावी नेमतें sветовни също и духовни също, и светски, които щедрости има. Това всеки един получава блага от Аллах Таала, всеки един получава, без различие. Тези хора, които има връзка с Аллах Таала и които вярват на Аллах Таала и вярват, че всичко получават от Аллах Таала, всичките блага, всичките беркети, всичките щедрости, те са благодарни на Аллах Таала, че Аллах Таала дарява на тях и показват неговите щедрости и блага върху себе си също. И също показват и на света, че това само и само тези щедрости, тези блага, само чрез милостта на Аллах Таала са получили. Но тези светски блага, които има, беркети, нужди, които има, както аз съм казал преди малко, че религиозни и духовни също има. Един мусулман, един праведен човек и в това време, в нашия време, този време, слугата на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и неговите слуги, ние сме ахмедиците, и това е също от щедростите, от благата на Аллах Таала, ние сме получили, заради това, че ние вярваме на слугата на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, обещания Месия. Това беркет, който има на Аллах Таала, това трябва да обясниме и това трябва да показваме. Това е задължение на един Ахмади, който един начин такъв е, че трябва да изпълняваме на законите на Аллах Таала и така да прекараме нашия живот. И втория начин в света да разпространяваме и да показваме на света, че трябва чрез проповедта, че това щедрост, това светлина, тези беркати, това, което получихме от Аллах Таала, идвайте и вие също да бъдете част от това и да получите вие също и винаги да има тези блага върху вас също, защото това е светлина на Аллах. Това е вашия бъдеще, това е вашия спасение, това е спасението на света също. И това е и на вас, и на света, и на отвъдния живот също ще ви спасява. И след това, това, което разпространение има за проповед после Аллах Таала, който отваря вратите за блага върху нас, нашия малкия опит, Аллах Таала труд, нашия малък труд, Аллах Таала ни обсипва блага, своето блага. И това, защото ние сме начин, че ние разпространяваме името на Аллах, религията на Аллах. И затова Аллах Таала многократно, без ние даже нямаме представа, много Аллах Таала обсипва блага върху нас. И това е още един начин, че Аллах Таала показва своето щедрости и блага върху нас и своя обичта върху нас. И още това, което блага и щедрости са на Аллах Таала, ние още повече обръщаме внимание, че да бъдем благодарни на Аллах. Един истинския ахмадиец, един истинския праведен човек винаги трябва да получава блага от Аллах Таала чрез тази тема. Дълбоко трябва да знае на тази тема. В това време, когато Аллах Таала е изпратил на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия и Махди, и чрез заради тази мисия, че той да допълни мисията на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, естествено подкрепа на Аллах Таала и знаменията на Аллах Таала са с обещания Месия, който
като ясен ден са пред нас и то от всеки един гледа от нас всеки ден. Аллах Таала, Всевишния Аллах има с него подкрепа и помощта и знамения и те са чрез обещанието на Аллах Таала. Аллах Таала му е обещале. Аллах Таала преди му е казале, че ти ще бъдеш, ти няма да броиш моето щедрост и моето блага, беркети, който ще дам на теб. Аллах Таала е казале на арабския видение, арабския илхам, че ако ти искаш да броиш щедрост и блага и беркети на Аллах Таала, тогава е невъзможно. Също Аллах Таала това е казале на арабски, че бъди благодарен на щедростите на Аллах, които той ти е дале, и също да показва и на света. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам едно място е казале, че наистина аз искам да ви показвам, че въобще няма никакво съмнение, че само и само чрез милостта на Аллах Таала, това както Аллах Таала ми е обещале, толкова много ми е дале и не ми е изпратиле с празни ръце и нето ми е изпратиле без знамения. Тези всички знамения, това Аллах Таала, който ми е дариле, това избъдват и ще избъднат напред също. И докато Аллах Таала няма да доказва и докато няма да вярват хора, до тогава той ще показва своето знамение. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че с скромността и с вярността, ако човек иска да стане истинския човек на Аллах, тогава той трябва да е скромен. Това е това е условието. Това. Защото Аллах Таала е казале в Коран Карим, вама значи Аллах Таала, когато Аллах Таала обсипва своето блага, щедрости, това ние трябва да показваме чрез тази заповед, че Аллах Таала е казале на нас, че трябва да показвате на света и трябва да праваме, но с скромността. И не че за своя някакъв гордостта или нещо за себе си да показвате. Предишни дни аз съм бил в Америка и в Канада за пътешествие и там също различни програми са били с чуждите, които не са ахмедици и мусулмани. Аллах Таала на ислам, Аллах Таала ми е дале възможност, че истинското учение на ислама да показвам. И слава на Аллах Таала, толкова голям начин, обширен начин сме разпространили на исламска религия, че самата организация на джамаат даже нямаше представа, че колко обширен начин Аллах Таала ще ни даде за проповед. Затова не може да казваме, че никой човек не може малко нашия труд. Аллах Таала обсипва блага и успехи на нас. Затова сме благодарни на Аллах Таала. Аз малко накратко ще ви обясня за моето пътешествие за Америка и за Канада. За моето пътешествие на Америка и на Канада, в Америка и в Канада, West Coast представа имаше за джамата, защото никога не съм бил преди аз в това място. Америка, в Лос Анджелес съм отишъл и това място и този град малко ще ви обясна. Съм обяснил за предишното хутбе, че какви хора живеят и какво място и какъв град е и какви работи трябва да върши джамат там. Това съм обяснил, но с чуждите, както съм срещнал и както исламско истинското лице на ислам сме представили пред хора, аз ще ви обясна. Там в един хотел джамаат оставила една програма. В различни нива хора са дошли, в различни професии хора са дошли. Организаторите са мислили, че те са светски хора, може да не идват много. Но до последния ден
хора са идвали и толкова много хора са идвали, че защото те мислят, че колко ние ще поканиме, толкова хора ще идват. Но който респонса сме включили, това организация е притеснявала и е очудвала. И това, което в хола те са подготвили за хората, това после трябва още повече са увеличили за подготовка. И накрая някои хора са били такива, които някои приятели са казали, че дали да донесеме някои приятели за текст сме извинили, защото и тези хора не са били такива, които обикновен народ. Те са били високо ниво хора и в обществото са били признати за техните постове. В тази програма аз Алхамдулиллахи Раббил Аламин накратко обяснение, тълкувание съм казал и в такива въпроси са били за Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, какъв обичта има, каква връзка има с човечество и Хазрат Мухаммад саллаллаху, живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху на различни периоди съм обяснил и съм казал, че това е исламското учение, това е пример за нас. Тогава как така с мусулмани, как да бъдат мусулмани, както се едно те, които са мусулмани, които мислят за себе си мусулмани, жестоки атентати или терористи. Значи това учение на истинското учение на ислама, това е. И това чрез живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, когато съм обяснил, хора с много интерес слушали. Всеки един е показали своето коментари и своето мнение, че ако и това е истинско ислам, тогава трябва да бъде разпространено. Света нуждае от това. И това не само било е показ пред мен, много пъти са хора дошли, няколко пъти са дошли и са казали, това трябва да обяснявате. И след това някои са казали на МТА, сателитна телевизия, интернационална телевизия са показали своето мнение и своето коментари. 11 май това програма е излъчвало. И както съм казал, различни професии хора са дошли и от тях, които 291 са дошли от тези хора. И на тях, когато за ислам и за мир и за обичта към човечеството и праведността към човечеството, те много са харесали. И в тази програма, в Конгреса имаше 5 членове от високо ниво. Медиите са дошли, няколко хора също още са дошли, 17 души. Много са дошли, но 17 са дошли от армия, от различни 27 професори са дошли от НГО, хора са дошли, 13 дипломати са били и от различни професии хора са били, 37, 38, 29 са били лидери и още има висше образование хора, от полиция, от армия, от една много група. Тази група е било с такива хора, които голями професии и голямо ниво хора са били и те са слушали ученията на ислама и един човек от тях е казал така: Балбра Гур Сахеб, той казал, че вие сте поканили на мен и на моето семейство. Аз съм много благодарен на вас, че вие сте поканили. В моя живот имало една голяма промяна и аз съм събудил така ние сме посрещнали с такова организация, който е било в нас, но ние не познавахме на тях.
Още един така е казале коментар от него, че той е писале за мен, че за Хазур, че аз каквото съм обяснил в този мото, че обичта за всеки, омраза за никой и един Бог и обичта към човечеството и за всяка една дума, който от негова уста излизаше от халифа уста, това е било истина. Това е, че да се обещаваше на хора за идваща война. И това, което е било, е много важно, е било за армия, лидерите, офицерите на армия, които са участвали там. Наистина, това е исламското учение, истинско учение и една светлина, който и чуждите гледат, той така е казале. И един кемет е бил от града. Той е казале, чрез моя речта, за моя речта той е казале, че вие сте ми дали шанс, който е много, който ни е дали съвет, че ние да бъдем мирни и любезни, и ми е казале, за мен е казале, че за църква, който аз много радвам и съм съгласен с вашия речта, че в света, както различни места за религиите има различия и против са един на друг, да бъде една религия и това да бъде световния мир. Той е християнин, който казва. Това световен мир и търпение и праведността, тогава е само чрез истинска вяра. Ние на нашия на младите може да дадем една пълна програма чрез мир, любезността и справедливостта, къде Америка държава говори срещу ислама и сега те говорят за ислама. Един много известен човек, Шехрес, той е казале, че за Хазур е писале, че той е дошъл в Лос Анджелес и различни религии, 500 души, той е казале, че да бъдем единни, да обичаме, да уважаваме и да създадем мир в това, както горе сме споменавали, Мирза Масрур Ахмад на Хазрат Мухаммад салам, истинско учение, обичта за всеки и омраза за никой е обясниле чрез Джамате Ахмадия. Учението това, което той е казале, че до 500 души и той е казале, това е нашия обща отговорността, че да създадем мир в света. И това, което аз казвам, че в моя реч в Америка много лошо се казва за ислам и за Хазрат Мухаммад салам. И същата държава, когато сме обяснили за истинския ислам и за живота на Хазрат Мухаммад салам, и всеки един открито е показале от себе си, че ислам е красива религия и Хазрат Мухаммад салам е един чудесен човек е бил. Аллах Таала да даде на всеки един мусулман възможност, че чрез своите дела и чрез своите думи да показва истинското лице на ислама. Един бившия генерал е казале, че исламска религия създава учение за мир, за обичта, за скромността и праведността. Ние една вяра вярваме един Бог и този Бог на нас се наблюдава. Един консул е дошъл от Лос Анджелес, че той пак е казале, че той ни е казале обичта и уважение и обясниле, че как може да събереме всички хора и как да бъдем единни от всяка религия да бъдем единни. И той споменавале моето име, значи на Хазур име, че неговото мир и обичта и любовта име за всеки един е биле много интересен и приятен. И неговия думите ще бъдат слушани във цял свет, както днес се слуша в Лос Анджелес. И от Конгрес, Американския конгрес, един човек Бекър
Сахеб господин е казале, че това, което вие сте обяснили на нас, това нашите сърца са приели, това е моето първото среща с вас и той казале, че аз на вас всеко едно аз съм съгласен за вашите мнения и вашата информация и защото вие всичко сте казали за истина, вашите мъдри съвети в сърцата ни са влезнали. Вашия речта една дума трябва да слушаме внимателно и то е цялата истина и трябва да бъде приета. От Калифорния една университет, един професор е биле, той е Рашел Мора, той е казале, тя е казала, че аз много съм радвала, че аз съм срещнала с тази програма и сте ми поканили, че да увеличаваме обичта и любезността в света. И той казале в тази речта, който ние сме разбрали от главен водач на Джамат-е Ахмедия, че това е идеални думи са били, които ни спасява от раздор от света. И той ни е казале, че как да пълниме мир и любезността и обичта в света. Ние също сме получили това информация, че всеки един задължен от нас, че ние да приемеме братство. Днес повече какво е важно, че ние да бъдеме ние сме в една организация, която ни дава толкова ценни идеи, че нашите чрез това излизат от нас омрази, раздори и от Египет консул е дошале Мохамед Суеб Сахеб, той е казале, че аз много речти съм слушала и от световен мир първи път съм слушала, никога не съм слушала и това цяла реч е влезнала в сърцето ми и аз вярвам, че всички хора, които участват техното, това е мнение и това от милиони хора в цял свет хора трябва да слушат и аз също ще разпространявам речта на Хазур. Ще една госпожа има, тя е госпожа професор, тя е казала, че мир в света и обичта към човечеството много харесваха и влезнаха тези думи в сърцето ми за Джамат-е Ахмедия. За човечеството такова един свет ще палило, който цял свет ще има светлина. В Америка един известна организация има. На тази организация директорка е казала, че в тази речта, както съм влезнала, като съм мусулманка, аз ви казвам честито да бъде, защото тази програма е излъчвала на събота. Аз все едно съм събуждала от това и съм жизнена и че речта е било много дълбока и много важни теми. Аз радвам, че тя е казала, че чрез срещу пророка на Аллах всичките обвинения много добър начин е обяснили и тези всички, които са дошли предишните оратори, те крият и не дават обяснение и халиф много добър начин на всички обвинения е обяснили и отговорили и такъв място е такова програма, където много голями хора са дошли, които има голями постове, важни хора. И един гост още е казале, че заради мир в света, световен мир, първи път съм слушал такъв реч, който е директно е влезнало в нашите сърца, една дума. И Бернардино Каунти шеф е казале, че тази речта е нужда е било за нашето време и ние ако изпълняваме, може да създадем мир в света. Един адвокат, който е директор на една организация,
Той казале, програмата е била много добра за войните. Исламското учение ни е действало, че как с враговете да бъдеме любезни и мирни. Това само Ахмеди хора може да правят. Един много известен лекар казале, че аз не познавах на джамат, но след тази реч от Хазур, всека дума само мислил и всека една дума е излезнано истина. Това трета световна война, света се подготви, да, това е самата истина. Всеки един лидер от света трябва да слуша тази реч и да... Още един поп от християни, поп Джон Чейз казал, че това програма е била прекрасна. Той казал, че халиф казал, че тероризъм трябва да бъде спирано и прекрасно учение за ислама е представили един още лидер. И той казал, че религия, който вие сте обяснили за исламска, моето много малка и кратка информация е било за ислама, за религия. Вашите думи. Аз съгласен, че обичта за всеки и за омраза за никой, това е било прекрасни думи. Ако един на друг така да приемеме, че само един Бог има, който е моя Бог и не неговия Бог, това е наистина гаранция дава за мир. И после той казале, че за мира в света, световния мир, той казале, че тези, които войни, световни лидери трябва да гледат и да мислят върху тази речта. От един още град има един кмет, че за джамат Ахмедия много малко информация имах. Кмет казале, че вашия програма много харесах, че църква да бъде отделно и власт да бъде отделно, и ние също трябва да гледаме, че в света има много такива хора, които са били измъчвани само заради религия. Той казал, че цял живот аз съм учил и цялия живот така ми е минало. И затова нова информация съм получил, че каква е исламското учение и прекрасно учение, че как може да исламска религия ще помага за мир и за търпение. Аз съм съгласен, че религия не може да бъде разпространена и не може да разбере, докато жестоки хора, жестоки лидери да не бъдат добри. Аз съм съгласен с една дума. И моя живот така ще минава напред чрез вашите съвети. И това е чуждите хора са казали. Нашия задължение има това, че в света всекъде да разпространяваме тези думи и върху себе си също да слагаме тези думи. Още един конгрес човек Бекър или Бечер, той също е участвал в програма от Калифорния. Той има връзка от Калифорния. Обикновено срещу ислама той имаше мнение и преди един месец, когато имаше нападение, той е казал, че това исламска религия учи, че да убивате на деца и днешно общество заплаха има исламска религия. И за Пакистан той също е казал, че за политика какво трябва да правите. Еди кой да бъдат махнат. Когато е слушал моя реч, значи на Хазур речта, тогава той каквото негово коментар е биле, това е, че днешния, който речта аз съм слушал, този конгрес човек е казал, че това е гласа на нашите сърца. Той казал, че това, което вие сте учили на нас, че един на друг да приемеме с обичта, с любезността, и това ще бъде свързано. Това е първа среща с халиф, моя среща с халиф, и аз и това, което той е дал световна информация, аз много харесах всеки една религия, който човек връзка има с всеки една религия. Той на джамат Ахмедия халиф трябва да тази речта трябва да приеме, защото това трябва да бъде слушана тази речта.
и той е с цялото сърце и желание. Той ни е казал след това сектори Хариджа, той е писал на него от Америка, е този човек и Ахмади. Той е казал, че на Мирза Масрур Ахмад, който в Калифорния е дошъл, той е получил сел, който че набожността, обичта, любезността и обичта. Семка е садиле, че това поле той ще гледа, че зелено ще бъде и реколта ще бъде много силна и плодове ще се събере. Къде срещу ислама, къде той е казал, че тези, които думи той е казал, от години наред ние ще получаваме полза от думите на халифа. Така за ислам, Аллах Тала е променил сърца на хора, които са били преди един месец срещу ислама. От Калифорния генерал също е казал, че той е говорил с мен, седнал с мен и чрез МТА също съм казал, че каква е цел, как джамат проповядва, как МТА работи и много интересували. И след това той е казале, взеле от мене парола и посока и казале, аз ще гледам МТА. В Лос Анджелес две известни вестници, Лос Анджелес Таймс и Wall Street Journal, те са взели интервю от мен, че от Хазур. И там чрез за ислама също са само дискусии са били. Първият въпрос от тях е това е било, че вие как ще разпространявате на исламска религия, както други мусулмани показват за тероризма и за атентатите, и ти вие как ще разпространявате? Моя отговор това е било, че истинския ислам е за мир, защото исламска религия означава мир, пълен мир. И ние това вярваме, че Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям чрез предсказанието на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям на последния време ще идва обещания Месия и Махди, и той е, който ние вярваме, той е дошъл. И не само мусулманите, даже в цял свет той ще разпространява истинското исламско учение на цял свет и ще разпространи в цял свят. И значи в това време Хазрат Мирза Гулам Ахмад Сахиб Кадияни алейхиссалату ва салам обещания Месия е дошъл, и той чрез предсказанието е показал на света истинското учение, и ние също продължаваме да разказваме също това. Съм казал на тях, че за войните казват, че защо са имали битки или войни. Аз в речта също съм обяснил, но това е преди интервю, че преди никога нападение не е било от мусулмани. Винаги мусулмани са били измъчвани и после те заради защита те са воювали. И сега няма никакъв такъв война, че няма религиозна война чрез мусулманите, срещу мусулманите. Затова докато няма да има такъв шанс, че някой да измъчва постоянно, и затова е забранено с оръжие джихад в ислама. И тези хора, които има джихади организации и вършат джихад, това е грешно и това е голям грех. Аллах е забранил в това време джихад на мусулманите. И на Хазрат Мухаммад саллалаху и неговите халифи никога не е доказано чрез история, че те първо са правили война. Те след това в арабските хора са, той ми е дали въпрос тази вестник, че какви планове има, какво е ситуация на арабските държави за политика. Затова аз съм казал на тях, съм отговорил, че първо арабските държави, които са били махнати или които опитат да махнат, на тях са помогнали европейските сили. Сега арабските тези организации, които са против тях, на тях пак европейските сили помагат.
какви са техните идеи, каквито мисли са техните. Те най-добре арабските сили знаят арабските. Това много пъти преди съм обяснил. Но според мен така аз мисля, че европейските сили искат да правят контрол на ислама и на арабските държави. И защото в Либия какво случва, в арабските държави какво случва, това слава на Аллах, че точно така са писали, Переса точно така не писат, но каквото искат те пишат, но слава на Аллах, те точно същите думи са писали, които моя интервю е било след това. Аз съм казал, че голямите сили, ако искат да бъдат единни, тогава може да бъде когато има справедливостта. След това също съм за Шам, за Сирия също са попитали, че там има сега война. И на тях съм казал, че преди е било шия и суни, сега много други организации са участвали в притех и те има между себе си, има омрази и раздори. И сега не само между си местна политика или битка, даже вече европейските сили има полза от това. Затова и двете групи са нечестни и на тях европейските сили помагат. И също съм казал на тях, че света вече като една къща или едно семейство, всеки се действа от другия. Русия помага на Сирия, друга страна, другите европейските сили помагат на другата група и двете има полза от това, че да спира война. Сега двете чакат, че война да бъде спирана и така също тето в своето статия са писали. И той казва, защо вашето учение не е разпространено? Аз каза, че това е разпространява и бавно света приема на нашия, влиза в нашия джамат. Ако младите хора няма да приемат, тогава техните деца ще приемат религия. Ние с постоянността разпространяваме и проповядваме и никога няма да отказваме. И аз съм казал, че ако вашите сърца няма да победиме, тогава иншалла тала вашите деца ще бъдат ахмадици, иншалла тала. След това за религия как да приемат, и аз това съм казал, че всяка една религия е от Аллах, от Бога, и от Бог са дошли пророците, те са дошли с истинско учение от Аллах Тала и ние вярваме на всички пророци, но чрез минаване на време бавно, когато пророци са починали, бавно хора са забървили на учението. И това е случило с мусулманите, въпреки че Коран е със същото лице в света, но бавно те са отдалечили от ислама, защото пророк Мухаммад салам е починал за това. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам обещания Месия Аллах Тала изпратила, че той да поднови исламската религия пак. И той още казал за тероризма, и че той казал, че американски хора омразят на ислама, защото заради тези атентати, заради тези терористи, той е казал, че Хазур е казал, ние вършиме нашия работа и ние обясняваме, както преди съм казал, че ако вие не, тогава вашите деца ще бъдат приемат и истинското исламско учение при тях ще бъде разпространено и те ще приемат това. Обикновено това съм аз казал на тях, че хора отъкчали са от религия и са може ислам, може християнство, може някой друго. Те не вярват вече Аллах и Бог, те са отдалечени от Бог, от вяра.
И едно време ще идва, ще дойде, едно време ще дойде, че те пак ще вярват на Аллах и пак ще връщат към религията. И когато ще бъдат в религията, тогава ние сме ахмедиците, които ще пълниме това техния радост и ще дадеме истинското учение. И това всичко те са правили запис, също и после са писали в статията. И Wall Street генерал също Journal, това е много известна вестник и много хора четат това даже извън Америка. Много е разпространена тази вестник и тук също са ми дали почти подобни въпроси и някои същите са били, няма нужда пак да повторя. Един ми е казали от тях, че в Калифорния защо си дошъл. Попитали от Хазур в журналиста и аз съм казал, че цял свет е нашия и ние всякъде трябва да отиваме. Иншалла Тала, ние ще разпространяваме учението на Ислама. Нашия джамат също е тук. Аз съм дошъл да срещам с тях. И в техните сърца това също има, че възможно е ние като другите политици, лидери, като Америка, хора отиват да просят помощи или нещо искат да търсят за помощ. За това съм отишъл. И казва, че в Америка, ако срещаш с политиците, какво искаш, какъв ти е план, какво ще търсиш от тях? И аз съм казал, че аз нето съм дошъл да търся от вас нещо, от лидерите, нето за своя джамат искам да вземам никакъв помощ. Аз само това искам, че в света да създадеме мир и такива програми да праваме и такива стъпки да вземаме, че който да създадеме световен мир и да спасяваме света от трета световна война. И ако няма да има контрол на състоянието, тогава трета световна война чука на вратите ви. И сега, който има атаки, той обяснили са и аз казвам, че наивните хора са били убити и затова хора, където страдат, те са срещу ислама, защото тези атентатори и тези терористи на себе си казват, че мусулмани, ислам не дава това учение, че да бъдат убити наивни или деца. И затова враговете се увеличават. В Америка Wall Street Journal, Chicago Times и други много вестници, чрез това в медиите много записали за нас и една, ако мислиме, чрез 500 милиони хора са е престигнало това и още 5 милиона хора чрез онлайн са получили и милиони и половина чрез радио. И това никога не е било, че ние толкова хора да разпространяваме, да проповядваме. Това е този въздух, който от Аллах Тала е почнало. Това е показане от Аллах Тала милостта и подкрепа с джамат Ахмедия. Това е некъде 12-13 милион хора, къде може да защото Аллах Тала е казал, ако намерението ви е чисто и ако труда ви е чист, тогава аз ще ви давам средства. И сега тези джамати са задължени. Отговорността на тях е, че да получават полза и напредват да показват прекрасното учение на Ислама и след това. Масjid Baitul Rahman Jamia, Baitul Rahman Vancouver сме правили откриване и медите са дошли там. И в Америка обикновено 12 милиони хора са получили исламското учение, представа на исламско. И в Канада, който чрез джамия и различни интервю, 8,5 милиона
са получили исламското учение. CBC една канал има, интернационална, както BBC има, така те са създали това новина за джамия. И 10 000 хора са слушали това. Още има CTV един новини канал и 22 канали и още има една радио 6000 хора чрез това. 6 милиона. Още има радио Канада на френски език 400 хиляди. Чрез джамия 800 половина хора са получили прекрасно учение на ислама. Има за исламска представа различни радиостанции, различни телевизии, различни чрез онлайн, чрез вестници в 11 вестници са създали стация и чрез радио 1100 хиляди хора и етник медиа, която има радиостанции. 6 милиона хора са получили информация за ислам. Там също нашия хора са жители. Един сик, стар Манджид, той също е министър в Алберта район. Той каза, че аз съм отишъл ще имам реч и той каза, че съм подготвил реч за мира, но той е дошъл за откриване на за джамия. Той когато слушал моя речта, той каза, пак ще подготвям тези моя реч и пак ще добавя вашите думи. И така също една радиостанция имаше Шере Панджаб. Неговия директор е Гавиндър Синг Сахиб. Той казал, той също е сик. Той казал, никога не съм слушал преди такава речта. Той казал, че много голяма храбростта има на халиф, че той е между такива хора учение на ислама е разпространили и обяснили, че е прекрасна религия. Още един човек че едно нещо, което много съм харесал, че ние моето думи е казала, че когато ние откриваме някаква джамия, тогава ние отваряме една нова книга за любезността и милостта. И той казал, че да, аз съм вече сигурен, че Ахмади са мирни хора. Ахмади наистина обичат човечеството и без различие на религиите. CBC една журналистка казала че всичките въпроси каквото е дала на халиф, тя е отговорила, каквото съм търсила, това съм получила и вечерта тя е създала в новините на излъчват, който на телевизия Хиндустан. Индия един журналист казал, че аз дума по дума ще създавам на моя вестник в чудна информация. Има един бизнесмен казал, че днес аз разбирам, че мир само не е част от християнство, мир е в ислама. Наистина днес, който съм учил, аз ще уча на моите деца от Марако. Един мусулманин е бил, той казал на вашия речта, който е дума по дума за мир. Наистина, чрез медиите ще бъде разпространена мир. Аз също съм мусулманин, но днес, чрез вашия речта, аз много нови думи съм разбран за исламска религия. Един още гост казал, той не е мусулманин, че това речта е било много важна, когато е било откриване на джамия, че в много обширни теми са обяснени. Най-важно това е било, че един обикновения човек страха, вие ще говорили с страха за човека. Много ясна реч е било и много важни теми са били открити.
един човек е казал, че за еднобожие, за вас, вашите думи, за цял свет има едно много важни думи. Както съм казал, че медиите много са действали, че всекъде да CBC, Calgary, Vancouver, CTV, Omo TV и така на 800,5 милиони хора са получили това учение. Но ако общо ние да гледаме, почти 2 билиона хора са получили това информация. И така като население на Америка 4% повече, в Ванкувър 23% хора са получили и в Канада 25,000% население е получило, който не е възможно. Това е само слава на Аллах, че Аллах ни е дал това възможност и средства. Още един въпрос е било от журналистите от Канада. В Канада, че ислам е, щом е религия на мира, днес отличили от мусулманите мир някъде. Тогава аз съм дала отговор, Хазур е дала отговор, че Коран това учение ни е дали. Коран това заповеди. Ако някой лидери или цар или народа, ако не изпълнява, тогава това е техния характер. И за това Хазрат Масих Мауд алейхи салам Аллах Таала изпратили като обещания Месия, че той да поднови това учение. И много пъти са казали, че тези, които са в влак, в бомби, в Англия, тези въпроси, аз съм казал, че това само заради това е, че те са далече от Аллах Таала. Исламското учение не е това, че така да вършите, защото те са далече от Аллах Таала, те са далече от Ислама. И ако те наистина да изпълняват исламското учение, тогава те ще бъдат мирни хора. И също съм казал това, че исламското учение въобще това не позволява, че някои хора в името на ислама опетняват исламска религия в Великобритания. Аз съм казал, че муслим консул има много голяма организация. Те също с много храбростта те са казали, че това не е исламска религия, не уча. И това е много хубаво, че те са обяснили, че исламска религия не учи това, което вършат те някои хора, които само свързват с ислама, а не са мусулмани, не са вярващи. Така също, че сега в света как да спираме тероризма и как да създадеме в света мир и в различни държави, те служат, как Джамат Ахмадия служи на човечеството в различни държави, където има нужда. И нямаме никаква сила, нямаме никаква власт, че чрез власт или сила нещо да причаме. Да, чрез истинското учение на ислама разпространяваме и такъв начин ние създаваме мир в света. Че в джамиите също те са казали, че чрез джамиите има раздор и жестокост. И аз казвам, че от нашите джамия винаги излъчва обичта, любезността, уважение и мир. И затова ние трудиме. Нашия една джамия няма, където това е излезнало. Затова слава на Аллах Таала. Обикновено Джамат Ахмадия много малко някакъв има, че може някой да е престъпник и мисля, че няма. И ако джамат е, тогава джамат веднага приема отговорността и изважда на такива хора, които са в джамат.
И много пъти тя обикаляла различни въпроси. Същия начин, 25 минути некъде е било интервю, че някакъв начин аз на него тя да ми хване, че исламското учение не е учение на мира и ние нещо друго говориме. Накрая на нея съм казал, че различни начини ти обикаляш същия въпрос. Моя отговор същото ще бъде, че исламското учение е на мира. И тя е сме и е казала на моите хора, че той е разбрале. Аз също исках, че срещу ислама нещо да говори. Естествено, исламското истинско учение излиза. Ние пред нас няма покуси или... И тя е казала, как ще разпространявате вашия учение за мир? И аз съм казал, че ние разпространяваме, иншалла тала, никога няма да отказваме с постоянността, ще вършиме работа. Хазрат Масих Мауд алейхи салам обещания Месия е бил самотен. Когато той казал, когато е починале, тогава почти неговите вярващи хора са били 500 000. И след това хиляфът е почнало 125 един век и 25 години са минали. Ние сме вече в милиони. И от християни влизат, от будистите, от мусулмана. От всекъде идват, иншалла тала. Истинския ислам ще бъде в света и истинския мир ще бъде в света. Слава на Аллах Тала. Както съм казал на вас, че чрез моето пътешествие 20 милиона хора са получили това информация или 2 билион хора, може да казваме. Толкова много голямо население да разпространяваме учение и после техните коментари са за ислам и за учение за Коран и за пророка. Това не може да бъде опит на човека. Това е възможност, това е подкрепа на Аллах Тала. Хазрат Халифатул Масих Рабе съветите съм казал, аз съм в Лос Анджелес, аз съм казал в моя речта, че хора не, той е казал, че хора ще влизат. И той е гледал един сън, че от празно поле се дигат глас за защита на ислама. И това е съня на него, това е, че вече хора дигат позитивен глас за ислама. Това, което вече внимание има за ислама и техните коментари за ислама, това доказва, че иншалла тала тези гласове вече ще дигат от Америка, от Канада и те са за ислама и иншалла тала с цялата сила ще дигат тези гласове. И това също слава на Аллах Тала, милостта на Аллах Тала е подкрепа с нас, че преди един месец аз бях в Испания, пътешествие за Испания. В Испания много голям, обшир начин представа имаше в Испания. Тази държава, която е било някога мусулманска държава, сега е християнска държава. Сега пак вече представа има за ислама. И в Америка аз съм бил пак в същото място, където в испански хора са живеят в Америка. И това да грижиме това работа, че в испански език, който от Испания и изток Испания и запад Испания, който Аллах Тала ни е дал отговорността с цялата сила да изпълниме желание и тези хора да бъдат под знамето на ислама в Америка най-вече. Както аз съм казал, че в петъчния реч в Лос Анджелес, че тези испански, които живеят в Америка, те казват, ние по 10% повече от Испания тук живееме. Хазрат Муслим от втория халиф, разияллаху таала анху, в една
Мъджлиса Шура е казали, че според мен от Европа ще изгреслен се. Това Америка е много голяма връзка, свързана е тази дума. И в една роя, един сън той е казали, така ни е най-важно за програми да праваме за проповед. Също трябва да помниме това, че когато проповядвате, никога не забравяйте на своето изпитание и изпитание на срещия човек. И това тогава ще има, тогава когато ще показвате блага и беркети върху вашите думи, върху вашите дела. И така в Канада, Аллах Тала, както съм казал, че един от четвърта част население е включило исламското учение. И там също те са, Аллах Тала е открили пред нас обширен начин за проповедта и ние трябва да грижиме вече. Аллах Тала ни е даде път и чрез нашия изпитание, чрез проповед и чрез благодарност на Аллах Тала и чрез ибадат и чрез нашите молитви да получиме тази цел. Аллах Тала на тези двете джамати, Канада и Америка и във цял свет, Аллах Тала да ни даде възможност, че ние да грижиме за тази отговорността. Амин. Също аз това искам да казвам, че новите пътища и новите представи, които има пред нас, младежите и другите също, трябва, Аллах Тала е даде възможност, че те са вършили, иначе младежите повече от преди трябва да разберат отговорността. Двете държави, двете места, секретари Харджа, те са млади и те чрез своето отговорността са гледали и сега възпитание и учение организации, които са те да грижат, Аллах Тала да даде на тях възможност, че те бъдат още по-скромни и да не бъде все едно, че да гордеят за някакъв начин, че голями хора сме поканили. Както Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, че победа тогава ще бъде, когато ще бъдете скромни. Аллах Тала да даде възможност, че скромността да бъде в нас. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى